сега. Ето така. Айде. Не бе, как ще ги гледам? Айде, аз съм тук един микрофон да си направим. Да. Здрасти, докторе. Друга топка казва няма. Има дизайни. Значи по колко минути? 2 по 20? Айде по 20. Добре, 3 на 1. Да, дай. Чистотата на София, слизането от автомобилите, хубав градски транспорт, вело, алеи, всичко е спорт, всичко е да сме здрави. Фитнес уреди, програма за повече спорт в София, не е както е сега по 1 300 000 лева, по 1 лев на столичанин за спорт, което е по-добре да го няма изобщо. Така че това, което аз обещах, ако стана кмет и когато стана кмет, 2% от бюджета на Столична община да отиват за спорт и то за дейности, не за ремонти. Ремонтите са отделни. Да помагаме и на спортните клубове, 1090 в София, да помагаме на големите клубове, които произвеждат спортисти, които са гордостта на София и на България, и да даваме пример на по-малките. Купуването и продаването на гласове е престъпление.